Избираме операционна система. Изтегляме и инсталираме. Отваряме инсталираното приложение. Тук задаваме начален адрес. Можем да изберем от бутоните Мой адрес и Близки адреси и от карта. Сега въвеждаме краен адрес. Можем да го въведем с клавиатурата или да изберем от бутоните Мои адреси и от карта. От тук можем да видим прогнозна цена на курса. Натискаме бутонът напред. Сега можем да напишем допълнителни инструкции към шофьора и натискаме бутонът Поръчай. Когато шофьорът потвърди вашата поръчка, получавате следното съобщение: може да проследите вашето такси в реално време. След пристигане ще получите известие на телефона. Приятно пътуване с Папи Такси.